Голяма част от препаратите, използващи се за борба с вредителите в земеделието, съдържат фосфорно-органични съединения. Попадайки в човешкото тяло, пестицидите предизвикват редица необратими последици и нарушения в неговите функции, а при по-високи дози могат да доведат и до летален ефект. За нас, като клиника по остри отравения, важни са опитите, които някои хора правят с тези препарати. Най-често това са мъже и доста често възрастни мъже, като знаят, че погълната цялата опаковка със сигурност ще доведе до смъртен изход, така че за нас това са опасни препарати. Тъй като обикновено половин шишенце или едно шише от опаковката е летална доза. Преди години подобни съединения са били използвани като химическо оръжие, обясни професор Златева. Последните години те отново станаха известни покрай аферата Новичок. Създадени са в Втората световна война, използвани са в камерите, сега конвенцията ги забранява като използване на военно оръжие, но всички от тези криминални истории, които чувате за напръскване с препарат и бързо влушаване на, да кажем, на политически опоненти или на неудобни хора, се касае за фосфоорганични съединения, които са само, че макар и същата молекула, с много по-силно действие, отколкото тези, които използваме като пестициди. Принципът е обаче един и същ. Пестициди се използват и при обработката на площи във военни формирования в райони, където се провеждат военни учения и тренировки. Затова епидемиолозите от българската армия трябва да знаят какви са предпазните мерки, които са нужни, за да не се стига до инциденти. Добрата хигиена, спазването на карантинен срок и използване на време на антидот при случай на отравяне са начините за справяне с вредното въздействие на органофосфорните съединения.